Ще инвестираме в управление на водните ресурси. Несериозно е дори област като Смолян да има проблем с водата. Ще рестартираме програмите за саниране без самоучастие, за да подобрим енергийната ефективност на сградите и да намалим сметките на жителите. Ще инвестираме в професионалното образование. Професионалната гимназия по техники и технологии ще се превърне в регионална гимназия по технологии с усилено изучаване на приложно програмиране, киберсигурност, роботика, изкуствен интелект, графичен дизайн. Ще направим Смолян привлекателна дестинация за ученици от цялата страна. Ще изградим трета лента на пътя Асеновград-Смолян, за да подобрим свързаността на областта с България. Ще работим за надграждането на Пампорово от зимен курорт в целогодишна туристическа дестинация. Купуването и продаването на гласове е престъпление